Чакай да света. Чакай, дръпни се, Любо. Еми цвети тогава да е. Не става. Ари бе. Чакай, дръж. Не ми се повръща вече. Ари бе. Ари ще ти бекне до тук. Повърни. Ари бе. Да, много се насилил. Беше ми се цели много жестоко. Ти записваш ли бе? Тя ме бръкна в гъза. Дай така. Аре, повръщай бе. Бягна така. Повръщай, дай ти бръкна в стака. Добре, аз гледам, почнем музики. Няма. Аре, повръщай. Няма да безикин, повръщай. Повръщай, аз ще бръкна. Хайде, твори. Твори. Аре бе! Аз искам да се направиш малко маза. Къде съм се изповръщал в терасата? Ти се изповръщаш малко в терасата. Ма какво да правиш на роста, така се не видиш? Вътре в терасата. Аре, моница! Дигай малко, бе. На пръста току-що ви Дигай причиня малко, от Бога, дай. Не, ще няма, на тази вода, знаеш как ти разяжда кошка.